Доста месеци вече се работи по темата и пак казвам, в Европа го наричат газов Балкан, както и България. Руската страна предпочита газоразпределител, но става въпрос за едно и също нещо. Така че с днешната си позиция просто вървим в посока за така наречения български поток на територията на България. Много е направено от страна на Министерството. Томислав Дончев много активно работи по случая, както и Булгартрансгаз. До сега всички условия бяха необвързващи. Сега отиваме на трета фаза. Държавният регулатор трябва да одобри, казвам, чакаме да одобри или да не одобри предложението ни, за да отиваме към третата фаза. Третата фаза вече е обвързваща. Това означава, че който резервира капацитет, това означава, че това е реално взетото решение. И то трябва да стане в началото на декември. Така че ние спазваме абсолютно всички европейски правила по картата, която Жан-Клод Юнкер донесе и пред всички вас, остави вас и предаде в София. То не е само български интерес и българско решение, защото зад нас чакат сърбите, унгарците и австрийците. А ние, понеже сме първи на входа, трябва да свършим и най-много работа. Така че към момента са си свършили ангажиментите, работата, срещите, които проведохме в Москва и в София, а и в Брюксел. Така че съм оптимист. Но последник Рубин се противопостави и каза, че 14 държави в Европа се снабдяват с руска газ. Как ще оправдаете пред американците това? Ние не оправдаваме пред никой българския национален интерес. Това е първото, което трябва да се знае. Второ, българския национален интерес изисква. И затова само преди седмица бяхте с мен в Солун, когато с колегите ускорихме максимум изграждането на интерконектора с Гърция. Така че да имаме алтернативи, диверсификации, това, което сме поели като ангажимент. Ускоряваме го на макс. Така че много ми се искаше до края на годината, но се надявам в първите месеци на годината да започне и строителството на интерконектора с Гърция. В момента върват търговете за тръбите. Така че двата потока се движат едновременно. Освен това, видяхте, нали, с какъв интерес, ако България се откаже, понеже ме питате, Гърция си предложи условите вече. Така че ние в случая не сме и конкуренти, защото през интерконектора за втечнен газ ще имаме възможност на газоразпределителя Балкан да имаме няколко източника на газ. И не на последно место, аз съм голям оптимист и относно третия сондаж, който в момента върви на Хан Аспарух и долу на Силистар от страна на Тотал и Шел. Баланса между пътите какъв ще бъде? Смисъл? През този газопровод ще минава и турски, и руски, и кои квоти? Турски газ няма. Ще има. Няма как да има. Те не произвеждат газ. Към днешна дата. Кога е ревизирано на българска територия? Моля? Кога е ревизирано на българска територия да стъпи газ през турски поток? За български поток. Да. За газоразпределителя Балкан. Да, нека бъдем и ние малко патриоти. Да, това е директна тръба, втората тръба, която идва от посока Русия. Така че на всяка една от територията съответно си има своето име. Ние по тази логика бихме казали, ние сме на Балканите, защото само ние имаме като понятие географско Балкана, нали, като планина. Нека бъдем малко и по-скромни и в случая да спазваме много стриктно правилата, за да не стане като по времето на мандата на БСП с министър Драго Стойнев, когато носиха като пощальони договорите в Брюксел да ги канцелират. И сега мисля, че аз не бързам. Тук в този вип едно време имаше фанфари, имаше, нали, помните? Просто на какво ли не сме минали през... Има много важен трети етап. И това е обвързването. В момента, в който, запомнете, има обвързващата част е минала и има резервиран капацитет, тогава ние спокойно може на българска територия да започнем да строим. Защото вече ще има резервиран капацитет и отговорност. До тогава
поредната стъпка, която извървя. Не ви разбира. Кога може да се очаква тази трета стъпка? КЕВР трябва да си произнесе. Каквото и да трябва. Български поток кога? Кога, да. Ми когато го построим. И затова означава, че трябва да сме много бързи, ако искаме да не бъдем изместени. А казвам, отговорността не е само за нас. И сърбите, и унгарците, и австрийците очакват ние максимално бързо да си свършим работата, и това е пилотен проект, защото се прави с страна извън Европейския съюз. Влезе ли на българска територия, после за другите е много лесно. Кой ще бъде инвеститор само България? Аз считам, че не трябва да се повтарят грешките от миналото, и българската държава, когато има гаранцията и резервирания капацитет, тогава може да го строи. И пак повтарям, едновременно двата проекта върват с интерконектора с Гърция. Тогава, който достави по-евтиния газ в газоразпределителя, него ще го купуват. Как ще погледнат в Брюксел на това решение? Той каза, изпълнява всички правила. Всички срещи, които сме провеждали, са били и с Брюксел включително. Всяка една стъпка, и не случайно казах за критиците, ако щете, че Жан-Клод Юнкер, председател на Европейската комисия, пред вас лично, ако си спомняте, в София извади картата и каза, ако се работи по този план, с газоразпределител, с спазване на трети либерационен пакет, с възможност и да се търгува на газовия разпределител или газовия хъб, ние сме окей. И ми го остави пред вас. Очаквате ли политически